welcome to our show. Welcome to my show, Loving Life, Loving People with Vlad Freeman. And all right. Hello, everyone. This is Vlad Freeman. And this is my show, Loving Life, Loving People. And this show is being broadcasted thanks to my loving director, musical director, Laurene, Hope of Glory, and her channel on YouTube, Moving On TV. Moving On TV is part of Moving On Theater. And this is a theater for the people. This is a theater for all those who are talented and yet they have suffered or are suffering right now, going through different challenges in these difficult times. But today, I'm here not to talk about problems, but I'm here to talk about encouragement and how we can all together deal with the situation the way it is and still dare to dream, dare to hope, dare to love, dare to fight. Now I'm going to welcome my Bulgarian auditorium and I'll come back to you again in English. So I'll continue in Bulgarian. Здравейте, приятели! Аз съм Владимир. С артистичното ми име Фриман, Влад Фриман, както ме казват тук в Англия. Някой от вас знае, че аз тук работя като актьор, като, също като певец. Аз съм част от Moving On TV, Moving On Theater, където заедно с Laurene, която е собственичка на мюзикъла и е продуцента на мюзикъла и на този канал по YouTube. Заедно с нея ние създаваме това невероятно шоу Loving Life, Loving People. Това е заглавието на моето шоу или на български да обичаме хората и да обичаме живота. И съм благодарен, че отново имам тази възможност и за мен е привилегия отново да прекарам малко време с вас и да ви разкажа някои неща за мен, за нас, за това, което правим. Искам да кажа, че Moving On TV, Moving On Theater, Laurene, Hope of Glory, директорката на мюзикъл и собственика на канала, и всички ние, които участваме в този мюзикъл, изключително талантливи, млади, още по-млади и най-млади таланти тук в Великобритания. И аз съм един от българите. Между другото, има двама българи, които участваме в този мюзикъл. Другият е Емануил Трангос. Искам да благодаря и на Бога, и на приятелите, на семейството за цялата подкрепа в тези толкова трудни времена. И за това, че можем живи и здрави да бъдем отново заедно тук. И отново да се видим тук. Тръгнах да казвам, че всъщност имаме голямо сърце. Голямо сърце за хората, които са в нужда, за всички хора, които имат невероятни таланти, било то в музикалната сфера, изобщо в артистичната сфера, било то, че пишат стихове или танцуват, или играят, участват в някакви постановки или биха искали да участват, но в тези трудни времена не са имали възможност. Аз искам да кажа, че Moving On TV и може да ви даде тази възможност. И аз приветствам всеки един от вас, който би искал да се включи, да се обърне към нас тук под, както тук под това видео в YouTube и на другите платформи, Facebook и така нататък. Има възможност за лайв чат, така и въобще да се оставят съобщения. Може да оставите, да зададете своите въпроси, да оставите своите координати и да се свържем. И да кажете също за какво гори вашето сърце, кои са нещата, които ви притесняват в момента, през какво преминавате и така нататък. Сега аз ще се върна отново към британската аудитория и въобще англоговорящата аудитория, за да ги апдейтна за това, което казах с няколко думи до тук на вас и обратно така, back and forth, нали? My dear people, I was just talking to Bulgaria, to the Bulgarian audience, and I was basically expressing and explaining and describing the heart of our mission and of Moving On TV and Moving On Theater, that it's all about people. That's why, and hence the title of my show, Loving Life, Loving People, especially those who are talented in the area of arts, the artistic talents like singing and writing songs and acting and dancing and you name it.
We would like to give a platform to all of you guys who are looking forward to fulfill your dreams, who have vision of what the future could be like if you are able to produce, to perform what you have in your heart, if you are able to project, as I like to say it, you know, what's in your heart onto the public, onto the audience, onto the people that are around you. And we're here to help you. We're here to make a call for you all guys, so that you can join us and be with us. And please, of course, I will never stop encouraging you to subscribe on our channel and to send us messages, any queries, any questions, anything that you would like to hear from us. We'll be happy to answer you. We're here for you. So I'm very grateful, and I know that together we can do a lot, even in this difficult times. So I would start with my story from the very beginning. I was in my mother's womb, and she was a very young lady back then. She had her first love with my father, but unfortunately, when she got pregnant, she got so scared that at the beginning she would not tell anyone up until the sixth month of her pregnancy, actually. And upon realizing, her parents, upon realizing that she was pregnant, because she was hiding, she even tried not to eat a lot, to keep herself slim, etc., because she was so much afraid that she had a baby out of the wedlock, and that she's going to be punished, or maybe they will make her commit an abortion. So she was hiding all of this time, until there was no way for her to continue hiding. And when her parents realized what happened, immediately they did not try to understand her and to accept her and to help her, but they immediately told her that she will have to go and commit an abortion. She was not willing to do that. She wanted to keep me. She loved me, even though my father was not by her side. The moment he realized that she was pregnant and he told his parents also were not very happy about the idea, because she was only 18. He was 18 as well. And there she is, my mother, all alone, unsupported by no one, and still willing to keep her baby. The day her parents, my grandparents, brought her to an illegal abortionist, because back then in my country, in Bulgaria, there were no legal abortions. And the moment she was brought there, she felt like she was brought like a lamb to a slaughter, you know, to be slaughtered. And but thank God something extraordinary happened. The moment the abortionist saw her and asked her how many months she's been pregnant, and the woman, it was a woman, she told her parents, "Are you crazy? She's got a living baby in her womb. Go away and give her a chance. Even if you do not want to have the baby, let the baby live, and maybe you can leave the baby in an orphanage, or give her a chance to take care of him." Or they didn't know back then that it was me in the womb, you know? And so willing or not, her parents had to concede, you know, to agree, because the abortionist was not happy to do the abortion. So they left, and here I am. 47 years later, I'm still alive, and I'm so thankful to God. So once my mother gave birth of me, and she would not agree to sign this declaration that basically she would renounce me as her son, so that they can give me to someone else, because she was living with a hope
that she will be able to take care of me, even if she has to do it all alone. So that's why she left me for a while with the idea that she will come back and take care of me. And she would come and visit me first in the hospital, and then later on when they moved me to an orphanage for babies. But at some point, a year later, when she still would not get any support from her parents or from my father or his parents, actually my biological father left her for good, and she was so embittered against him, even though she loves him so much. And that's why she gave me his name. Actually, I'm Vladimir Jr. My father's name is Vladimir. So she decided to keep this name anyway. And so at some point, her best friend told her, you've got to do something about your son. You can't just, keep on trying, and hoping that you might be able to take care of him one day, because he still got a chance. He would get a chance to be adopted. So let someone else adopt him, and he'll be fine. So she, with great sadness and broken heart, she decided like 1 year later to do that. And 2 years later, I was adopted by this adopted parents of mine, and I'm so thankful that I was raised in a home with a father and a mother. And nowadays, today, when I hear stories about other children who are either left in orphanages or are being raised only by a mother or only by a father, or, my heart breaks, because I know how important it is for a child to have both of the parents, both a mom and a dad, and harmony in the family. And that's why my heart breaks when I hear these stories. And of course, it's with the abortion, of course, I feel the same when I hear today how people are striving to have abortions until birth by demand. I'm sorry. It feels like too much. It feels that something's really wrong. I'm not saying that there are not cases where some women, especially if they have experienced violence and abuse and rape and you name it, it's on them to decide what to do. I can't blame them, but I'm talking about something else altogether. Aborting a baby in the ninth month, that's crazy. And it's very personal to me. Sorry, guys, my story is a story of someone who, is alive today, thanks to my mother's decision not to abort me. And here am I, right before you, with these beautiful people. I've got a family today, two daughters. One is 19, the other one is 22. They're around the globe. And the one, she's been studying Chinese, Mandarin, business language back in China, but due to the the events that took place in China like a year ago, she had to come back, and now she stayed for a while in the UK, and now she lives in she went back to Bulgaria. And so I'm very thankful that I've got them. I'm very thankful that I've got this wonderful team, these colleagues of mine that are part of Moving On Theatre, with our wonderful, good-hearted, merciful, and kind director, Lauren, Hope of Glory. I love her artistic name, Hope of Glory. So I believe that on our show, on this Moving On Theatre musical, somehow, heaven itself has gathered us together, because I'm like, my artistic name is Freeman, and my director's name is Hope of Glory, and we are like a constellation of good people. And I'm so thankful for all of you guys who
have found us and who continue to watch us on Moving on TV and following us both on Facebook and YouTube and Instagram and you name it. And now it's time for me to turn to the Bulgarian audience. So, и така, приятели, до сега аз разказах историята си на английски. Моята история за това как аз съм тук пред вас и съм оцелял през всичкото това време, вече 47 години, да, можете ли да повярвате 47 години, но до сега разказвах на нашите приятели и зрители от англоговорящата аудитория в Великобритания, в Канада, Америка и Австралия, за това как се появих на тази земя, защото моята история наистина си е направо едно чудо и свидетелство. И така ще се опитам да разкажа накратко. С няколко думи, аз съм дете, което човек, който оцелява по чудо. Майка ми бе била само на 18 години, когато е имала първата любов с моя баща, който също се казва Владимир. Тя толкова много го обичала, че го е кръстила, че ме е кръстила мен, не него. ме е кръстила на него, Владимир, въпреки че по-късно той, за съжаление, изостава и не заслужава толкова да тази чест, която му оказала, но аз съм опростил и съм благодарен за всичко, което се е случило в крайна сметка в моя живот. И така историята ми започва с това, че когато тя на 18 години среща първата си любов, за съжаление, преди да решат какво да правят сериозно с живота си, дали са наистина един за друг, дали наистина иска да се посветят на един на друг, знаете, днеска се пропагандира тази идея, че можеш със всеки да си легнеш, стига да имаш някакви чувства, че може дори да нямаш чувства и въобще не става просто за нищо сериозно. Можеш просто да е така. Да си с някой човек, който харесваш, или ти е симпатичен, или ти е секси и така нататък. Без значение какви може да бъдат последствията. И така, всъщност, в крайна сметка тя се влюбва или рано или късно тя забременява от него. Преди да вземат каквито да било решение, как ще живеят, дали ще се оженят, дали ще бъдат заедно, дали искат деца, дали не искат и така нататък. Тя толкова се оплашва, че първите няколко месеца крие и не казва на никой, включително и на него, нито на родителите си, защото се страхува, че могат да я накарат да абортира. Да, дори тогава през 1973 година в България, в комунистическа България, абортите са били напълно незаконни и само при случай на опасност за живота на майката, тогава само от официалните институции, болници е можело да се процедира и да се направи този аборт. Но, или какъвто и да е аборт. Тя изчаква до 6 месеца, буквално не се храни или почти не се храни, много малко, за да не напълнява, за да не по никакъв начин да не си личи, че е бременна, защото се ужасява от мисълта как ще я приемат родителите, как ще я приеме моя баща. И успяла до към 6 месец да крие и вече почна много да си личи и накрая щяла, трябва да каже. И тя казва на родителите си, за съжаление, те не реагирали добре, моят баба и моят дядо. И оплашили се, казали се, че тя е срам за тях и че трябва бързо да се отърве от бебето, т.е. от мен. Тя хич не искала, тя знаела, че аборта е убийство и че това е нейното детенце, първото детенце в живота и тя в никакъв случай не искала първото дете в живота да бъде умъртвено. Заради това, че тя е била млада и не е помислила предварително и така нататък. Както днеска се случва масово с толкова много млади хора и аз им съчувствам. Особено на жените, които биват изоставени от своите приятели, които уж им толкова много ги обичат, толкова много държат на тях, че даже са били интими с тях и накрая обаче не поемат никаква отговорност. Затова моят призив към вас, момичета, жени, е не се доверявайте бързо. И ако може наистина първо бъдете сигурни, посетете се един на друг. Идеалното е даже ако може да се ожените и тогава вече да бъдете интимни. Защото днеска интимността е толкова ефтина и се продава толкова ефтино.
И последствията могат да бъдат страшни, както в моя случай щяха да бъдат. Така че те решили веднага да заведат при една нелегална абортаджийка. Не знам така ли се нарича. Обаче, понеже няма как да я заведат другаде. И водят е в момента обаче, в който влизат в къщата на тази абортаджийка и когато тя разбира и вижда майка ми, разбира, че тя вече е 6 месец времена, че аз съм вече на 6 месеца вътрешно утробни. Напълно развито бебе, както знаете, да, още на коя седмица, на третата или на четвърта седмица, или вече бебето има в сърцето му отопти, оформени ръчички, очички. Всички сте виждали тези снимки на неродени бебенца. И затова и аз съм толкова чувствителен на тази тема, защото едно е да говориш така, без да си преживял нищо, друго е да говориш като човек, който самия той е щял да бъде жертва на аборта. Но ето ме, днес съм жив и здрав и съм тук пред вас. Благодарение на това, че майка ми е взела решение да не направи аборт, въпреки натиска. И разбира се, самата абортаджийка е помогнала много, когато е разбрала, тя се ужасила и казала, как е, вие нямате ли сърце? Това е напълно развито бебе. Вижте, как е говорила тя? Тя е имала пълен интерес, целият интерес да го направи, защото се е плащал много скъпо, понеже била незаконна и на черн. И тя, това е било сигурно много сериозен допълнителен доход. Но ти дори тя, нейната съвест се преработила тогава и казала как вие срамно, оставете момичето, нека да си роди детето. Ако не може да го гледа, ако не може такова, поне го оставете в дом и ще бъде осиновено от някои хора, които така или иначе не могат да имат деца. И вие знаете, че днес проблема с неплодността или невъзможността да имат толкова много семейства, деца е нараства. Нараства с, и това се дължи, знаете, на всичките токсини, отрови, замърсявания. Дори има нови сведения, че ваксините допринасят много за безплодието при жените и при мъжете и така нататък. Но, както и да е, това е дълбока тема и в крайна сметка тази абортаджийката ги изгонва и родителите на майка ми, баба ми и дядо ми вече няма какво да правят, решили, че ще оставят докато роди и да остави детенце в дом. Майка ми обаче е живяла до последно с надеждата, че ще ме роди и че ще може да се ме гледа, че може би баба и дядо ще променят решението, може би родителите на баща ми и той ще я подкрепят, но за съжаление, дори когато той разбира и споделя с своите родители, неговите родители започват да го нахокват и казват, о, ти сигурно не си бащата, кой знае каква е тя, кой знае с кого е спала, а тя е била дестена и той е знаел. Той е бил първият мъж в живота. И така, така че тя остава абсолютно сама, но въпреки това решава да се бори. И след като ме ражда, продължава, нали, да се грижи за мен през първите месеци. След това обаче, като няма къде, тя ме остава в болницата там или където ме премества в някакво отделение, което е за бебета, които ще бъдат осиновявани. След това ме преместват в един дом. И след като тя не продължава да не получава подкрепата, преживява кошмара много тежко, раздялата с баща ми, който всъщност се зарязва, тя се чувства напълно предадена и неподкрепена, както от родителите, така от него, така от всички. Едва ли не, никой в целия свят не е искал нито нея, нито мен. И накрая тя се принуждава. Един нейн близък приятел, най-близкият приятел всъщност я насърчава и казва, не може да продължаваш така, това дете, това бебенце има шанс, дай му шанс, нека някой да го осинови, някое семейство. Да, и това ще е по-добро за него. С голяма болка, с голяма скръп тя решава, в крайна сметка и най-накрая подписва декларациите. И 2 години по-късно, аз съм на 3 години и половина вече, 77 година, 77 година, когато ме осиновяват моите родители, които починаха и двамата осиновители. Благодаря на Бога за тях. Благодаря на Бога за тяхната грижа и подкрепа. Благодарение на тях аз не израснах по домове, израснах в семейство, израснах с грижи и така. Ето ме днес пред вас, жив и здрав. И затова съм толкова чувствителен. Надявам се да няма засегнати, особено, нали, жени, които слушат момента по някакъв начин, ако са взели, някога им се наложи да вземат това решение, да стигнат до аборт. Аз не ви съдя. Знам, че и вие сте усещали, че това не е най-доброто нещо, но аз не ви съдя, защото това е много, много труден момент, много тежък момент. Аз съм сигурен, че всяка една от вас, ако искала, ако имала желание, не толкова желание, ако имала възможност или
не е била в такава трудна ситуация или така натък, може би щяла да реши по-скоро да запази детенцето си, но както и да е. Насърчавам тези, които те първо им предстои да се влюбват, да търсят и да създават семейства. Не бързайте, внимавайте, пазете се. Идеалното е, ако може да се ожените, първо да се посветите един на друг и тогава вече да вземете решение да създавате деца и семейства, защото децата не са виновни. Нито да бъдат убивани още преди да се родили, нито пък да бъдат захвърлени по домове или изоставени за това, че мама и тате не са помислили предварително за тях. И така, това е накратко моята история. В следващото шоу ще ви мога да ви разкажа по-нататък какво се случи с мен. Но аз съм благодарен и благодаря, че сте с нас. Сега ще се обърна към английската аудитория и ще кажа няколко думи преди да приключим. Ако имате въпроси, ако имате коментари и желаете да се свържете с отново казвам, направете го. Това може да стане, на нашия канал, а също може да стане и във Facebook, където също е излъчен Moving On TV и въобще във всички социални мрежи, където ни има. Така че благодаря ви за вниманието и ще се радвам да се видим отново следващия път. Задавайте въпроси, задавайте идеи за какво можем да говорим следващия път в шоуто на Влади, Loving Life, Loving People. So, my dear friends, I'm back in English for my English friends and English-speaking friends. I'll just have to turn some extra lights because it's getting darker here, if you could bear with me. I was just telling my friends, my Bulgarian friends, all those who speak Bulgarian or some Slavic languages that are close to Bulgarian, like Macedonian and Serbian and in part Russian. Actually, I was on set with a Belarusian guy, and we spoke in Russian, and there was a Macedonian girl as well, and we spoke and we talked together, you know, for so many things, and it was so nice that we could understand each other. So I'm sure that our Slavic audience will grow and will be able to contact and to discuss important issues and to enjoy life together, loving life, loving people. And so, my dear friends, I just told my story to the Bulgarian speaking auditorium, and now I'm back in English, and I would like to thank everyone again for being with us, for spending time with us, and I would encourage you keep an eye on Moving On TV, because there are lots of shows, and so many times the Moving On TV would go on for hours on end, sometimes even 24 hours. There is always something that you could see on Moving On TV, thanks to our lovely director and owner of the channel, Lauren, her hope of glory. And we've got lots of good plans for you guys. And we would welcome anyone who is interested to learn more about our shows and Moving On Theater and our encounters, to get in contact with us. And we are very open, because we want this theater, we want this show, we want everything we do to be open for all people, because we know that there are like so many talented people who have never had the opportunity. Nobody has given them the floor or the mic to show what they can do, to give their best, to make our lives better in these difficult times. So I'm welcoming you, and we are looking forward to hear from you guys. So I'll see you next time. Now I would like to talk to our dear director, Lauren, and to finish our show together with her. Hi, dear Lauren. Are you on, darling?
I'm waiting for the sound. Yes, I think I can hear. Hi, Laurene. Hi. I just told my audience, as you have probably heard, that I'm going to finish my show. But before the official end, I wanted to show them, show you to them again, and to for them to see who is the heart of this mission, who is the beating heart that sends vital blood to all the people who are connected in this living organism, because we are like a living organism. It's very interesting that even Christ himself would call all the big family of us human beings who love God and who love people, that we are like one body, that he is the head and we are the body. And when one part of the body suffers or is hurt, the entire body suffers and hurts, and the entire body mobilizes and goes and sends help, hopes and thoughts and prayers and antibodies to heal that part that was affected or suffers. So here's the heart of our artistic body, Laurene, Hope of Glory. Hi, Laurene. Thank you. I'm so happy to welcome you on my show. It's Laurene Hope Glory, not of Glory. Just Laurene Hope Glory. Yeah. Hope Glory. Yeah, thank Hope you. Glory. And the reason I took on the name Laurene Hope, because I feel that without hope, you have nothing. Your first step, so if you get up in the morning, and you don't want to do anything, you need a little bit of hope, just a tiny bit of hope. That's yeah. It. And then once you get the hope, then the glory can come. You know, but the hope is the next step. And also because in Hebrew, hope is tikva. I know, darling, tikva. Yes. Tikva is the national anthem of Israel. And it's a beautiful, beautiful, beautiful yeah. music. And it means everything to me. Hope means everything. So that's why I took on the name Hope, and then I took on the glory. So and now I'm also taking on back truth. So I said we offer the hope, the glory, and the truth. Yeah. And what you said is so true, that you know, at the moment we're hearing about so many things that are going on in our world, and everything affects everyone. You know, you cannot not be affected. And so moving on TV is the beating heart. It's the fun, it's the joy, it's the truth, it's the hope, it's the glory. I'd like to think, yes, it is sometimes. It is going 24 hours a day. I put on streaming and it goes, you know, I'm able to go to bed as it streams. I sit up and watch it because I do enjoy the programs. I mean, I've got programs on there since I started in 2015. That goes all the way back. But it's so amazing to have you here doing this show, doing your own show. So that way, you know, I can get on with doing other things, because the next show I'm doing is MOTV Jukebox. And yay. The reason I do that one is because there was never anywhere for me as a songwriter. I could go nowhere to have my music played, nowhere, not even community. You'd contact them, they never answer your emails. I made a vow to the human race that they can call 07437-532-798, which is our telephone number for Moving On TV. Text me, send me a link, and your music will go on. Boom. Sure. Could you repeat the number again, yeah, please, for our friends? Сега Лорен ще каже своя номер, номера на Moving On TV, на който може специално да пишете съобщение и да свържете директно с нас. All right, Лорен? Thank you. 07437. 07437. 532. 532. 798. Hello, Laurene. 798. Did you get that? Hello.
Can you not hear me? Hello? Oh, here. Could you repeat the number again, please? Let's do the number again, but I always put it underneath anyway. Yeah. 07437. 07437. 532. 532. 798. 798. And every, as I said, you see, because I'm a songwriter and I've struggled all my life to get my music, one of my songs that I co-wrote with someone is actually up for a Grammy, which is incredible for the first time. Of course, the whole musical that we're doing. But the thing is, I want people to know that if they text me with the link to their SoundCloud or they send me an email to movingontv1@gmail.com, which is always here, they'll be able to see it. Yeah. Underneath. And they send me a link. Their programs, not only will their song go on, but I will make a little video just very quickly so they can go on with dignity and respect. Because when exactly. I play it on this thing, it's not always that good. But I'm going to have to go because I've got to bring in MOTV talent. Yeah, and thank you, darling. You need to rest a little bit to take your breath because you've been doing this all day long now. You're our champion. And I really want to tell both the Bulgarian and the international audience that what Laura has just said is so right. I've seen her playing the Bulgarian songwriter's music, like the Sharna Cherga album and all sorts of stuff. So please go ahead and do whatever your heart leads you to do. Yeah. Okay. Goodbye, dear Laura. Not just songwriters, but anyone. But I'm going to let you get on with it. Love you. Bye bye. Love, sweetheart. I'm going to let you get on with it. So I'll take. Welcome to Moving On TV, the new TV channel for us. Steve.